на българската си избирателна система, значи, и преди малко ви направих забележка за видимост и прозрачност. Да. Считам, че щом като във Франция и Германия, независимо от противоречията в източника на електроенергия, има противоречия между Франция и Германия, всеки си произвежда съответно политическите си ангажименти, но никой не ги обвинява в корупционни сделки. Точно така. Поради това, аз, света в който живея, никой не е обвинен в корупция, относно електроцентрали, нали, такива неща. Имам доверие в тази система, знам как работи и ми се струва, че в България също може да бъде въведено това, при положение, че има контрол на обществото върху политическите решения. Добре, понеже вървим към края на предаването, като заключение, как да резюмираме? Вие вярвате ли че тези хора, които управляват България, видимо и невидимо, да използвам вашия термин, видимост, ще променят нещо? Има ли такава надежда въобще? Шанс, не надежда. Сигурно между управляващите има свестни хора, сигурно има патриоти, но това, което куца системата, и в това отношение аз напълно поддържам протестите, които казват системата, трябва да се промени системата. Подбора на хора, качественият подбор, трябва да се намери начин да се, по друг начин да се подбират хората. Не само това, и общественият контрол трябва да се засили. Именно, но не бива да бъде наказателен контрол, защото да. Се говори обществени съвети към всеко предприятие, към всеко министерство. Това е невъзможно. Общественият контрол, обществото трябва да участва в правораздаването. Общественият контрол... Обществото трябва да изработи механизми. Разбира се. То трябва да участва. Като цяло и да ги изиска от политиците да ги изработат. Да. Така, а не да се получава, както сега ни се предлага, да се разшири списъка на Сметната палата с от 5000 да станат вече 15 000 души. Апропо, доколкото знам, същата тая Франция има същата отчетност, Германия има. Да. Насякъде, включително и Гърция, интересно, насякъде там е посочено нещо, което българските законодатели и популиста Яни Янев забра. И хубаво. И като излъжа пред Сметната палата, какво става? Ами България нищо не става, защото никой от тях абсолютно умишлено не е включил някакви санкции. А наскоро Гърция осъдих един от най-близките до Папандрео политици на 8 години затвор и 500 000 евро глоба, плюс конфискацията за неверни данни. Декларацията пред Сметната палата България няма абсолютно никакви. А преди 6 месеца един министър се обеси. Точно така. Заради също неверни данни. Абсолютно. Да. И раздаване на бонуси на свои близки. Искам да ви кажа нещо друго, което ми прави впечатление. В сегашната атмосфера политическа, която няма да се подобри, аз предвиждам, че ще станат много други събития. Да чакаме ли българска-френска революция? Този избирателен закон няма да разреши проблемите на България. Следователно, ще има сблъсъци между недоволството, отчаянието и така нататък. Липса български сенат. Той е втора камера. Добре, да, разбрах ви. Специалисти и експерти трябва да бъдат избирани. Разбрах ви. Това е и резюмето от това предаване. Трябва наистина да промениме цялата система, как си избираме хората и какви хора избираме и в какви органи ги избираме, за да вървим напред. Благодаря ви.